Иска ми се да отида горе на Балкана, да достигна до върха му и там да застана. Да погледам от високо нашата земя мила, тази земя, която е всички ни родила. Иска ми се с очите си всичко да огърна, ако може България цяла да прегърна. Отечество любезно, как хубаво си ти, как чудно се сине небесите безкрайно, как твоите гърдини меняват се омайно. При всеки поглед нови, по-нови красоти. Тук, весли долини, там, планини гиганти, земя пълна с цвете, небето с брилянти. Отечество любезно, как хубаво си ти. Коя земя от теб е по-пъстра, по-богата? Ти избираш едно всички блага и дарове. Хляб, свила, рози, нектар, цветя и плодове. На изтока светлика, на юга аромата. Гориците са пълни с хармония и хлад, долините с трендафа,